което там среща има Royal Guards на коне. Не знам колко се вижда, че са на коне. Да, ето там се вижда коня. Тук също се вижда коня всъщност. И на всеки кръгъл час се сменят. И хората се събират от по-рано, за да могат да видят как се сменят. В момента при 10 минути между другото се смени 15. И сме ги изпуснали, но на всеки кръгъл час, ако решите да дойдете и ги гледате, само ви кажа, че в тази посока, ако тръгнете, е Лондон Ай. Тоест от Лондон Ай се тръгвате само направо, като ще трябва да заобиколите доста. Ето там, ако продължите и завиете наляво, след тази сграда всъщност, която посочвам в момента, завиете от нея наляво. Мисля, че там някъде е Биг Бен с точност. И тук има Royal Guards, които, за да можете да ги видите, е хубаво по принцип 10 минути по-рано да дойдете тук да чакате, за да можете да сте на по-предните места. И разбира се, много е важно да следваме етикета, съответно да не се пипат конете, да се проявява уважение към самите Royal Guards, така че може да го видите, доста интересно. И много хора се събират, за да ги видят.